Днес имам вдъхновение да ви разкажа какво представлява ателието И аз мога. Това е едно от най-любимите ателиета на децата, които идват в ателиета Свободно пространство, да играят, да се забавляват, да се учат и да си помагат едно на друго. Ателието И аз мога им дава възможност да опитват неща, които обикновено вкъщи не им даваме доста често, защото смятаме, че те самите няма да могат да се справят. Какво сме правили до момента? Много често децата, с които се срещам в ателиета им, в ателиетата Свободно пространство, имат много голям интерес към готвенето. И много често тук си готвим, правим си гофрети, правим си палачинки, правили сме торти, дори. Така че това е едно от най-любимите им вариации на ателието И аз мога. Когато момчетата са ни в повече, много често правим такива типично мъжки майсторски неща. Момчетата, които са идвали при мен, са използвали бормашина, чук, пирони, което наистина доста притеснява майките им, но децата все пак успяват да се справят много добре. Защо им давам възможност да правят тези неща? Защото всяко едно дете има нужда да провери собствените си възможности, собствените си умения, собствените си граници, ако щеш, имитирайки най-близките си, имитирайки близките си, имитирайки родителите си, имитирайки учителите си. Ателие И аз мога им дава точно тая възможност. Да видят, да опитат неща, които обикновено не им даваме, защото смятаме, че те не могат или защото са опасни. Ателие И аз мога показват не само на децата какво могат, но и на нашите по-големи и по-възрастни приятели, които са техните родители, баби и дядовци. Всички дечица са добре дошли в ателиета Свободно пространство, които са в няколко дейности. Ателие И аз мога е обикновено последната среща и децата се забавляват изключително много в нея. Очаквам ви!